Момчета, кажете бе, кажете как се казва фирмата, господин, вие ще кажете ли? Как се казва фирмата, която асфалтира? Стая изчезва ви всяка. Моля? Господине. Моля? Само да не ми говорите по този начин. Ти следовател ли си, бе? Какъв си? Аз съм той, който ви плаща част от заплатите за това, което вършите. Какво плащаш ти, бе? Ма чакайте, бе. Сопол ли ме нарека? Да. Що какво? Какво, бе? Какъв си ти, бе? Не ми дръжте такъв тон. Абе, изчезли от тук. Само не ми дръжте такъв тон. Тук, бе. Разбрахте ли? Изчезли, бе. Не ми говорете на Б. Разбрали ме сега какво ти казвам аз? Сега това, което сте направили тук, сте изрязали по този некадърен начин. Добре. Ще бъдете върнати от общината и ще го изрежете както трябва. И когато ме нарекохте Сопол, ще си понесете последствията. Добре. Разбрахте ли? Добре. А това, че не искате, ще си кажете името на фирмата, ще си понесете и за това последствията. Абе, стига си ми си закамвал, бе. Разбрахте? Никой не ви закамва. Чуваш ли ме? Никой не се закамва. Говоря съвсем нормално и спокойно. Вие този път си изядохте хляба, си го изхвърлихте на боклука. Столичен инспекторат днеска, ако дойдат, да знаете, че заради мене. Абе, добре, бе, изчезвай. Сопол ще ми казва той. Къв сте вие, бе? Къв сте вие, бе? Господ. Образование имате ли? Господ. Нямате, явно нямате. Възпитание. Господ. Сопол. Сопол ще казвате на някой друг, разбрахте ли? Омръзнало ми от такива. От какви, бе? Дето ви контролират, не си вършите работата. Такива ли? А? Ще ми държиш тон, ще ми кажеш Сопол. Къв си ти, бе? Къв си ти? Господ съм. Господ си? Да, Господ съм. Бати Господа. Това ли са ти последователите на вашата религия, а? Сега ще ти кажем... Айде, кажи, искаш ли да се обадим в полицията? А сега искаш ли да се обадим в полицията за това, че ме наричаш Сопол, а? На колко години сте ви да ми казвате Сопол? Чуваш ли ме, няма да чакаш полицията, на Светия Синод се обади. На Светия Синод. Разбрали ме? Така ли? Вие сте някакъв отговорник в тази фирма. Днес ще разбера кой сте. Днес ще разбера кой сте и ще се простите с тази длъжност, която заемате тук. Разбрахте ли? Чуваш ли ме? Разбрахте ли? Разбрахте ли ме? Просто това, което си направихте в момента, си набихте такъв автогол за един нормален въпрос, как се казва вашата фирма. Не ми дръжте такъв тон. Господине, не ми дръжте такъв тон. Не ми дръжте такъв тон. Сопол? Да. Ти си такъв. Ако аз съм Сопол, вие какъв сте? Господ. Ма не сте Господ. Изчезли, че си имам работа. Каква работа? Демете си свършите работата с асфалтирането. Разбрахте ли? Тая дупка там ще оправите ли? Не. Тая дупка там ще оправите? Не, защо? Защото окончавано е за това. Разбрал ми сега защо. Очудваме как имате наглостта да ми говорите по този начин. Абе, изчезва бе Сопол. Сопол ли ме? Казах ти го, да. Господин, после, като ви осъда за обида, ще ми се извините в съда, да знаете. Ще ми се извините. Ще ми се извините. Ще не сте си пили хапчета и тичате по улицата. Абе, я не ми дръжте такъв тон, бе, ей! На колко години сте няма ми държите такъв тон, ще ми нарича Сопол? Ми викай, бе. Ще ти викам, ще правя каквото си искам, ще ми казваш Сопол. Време си свършиш работа, да асфалтирате както трябва. Разбрахте ли? Какво искам? А? Къв сте вие, бе? Още малко ми викни и ще разбереш. А, къв сте вие? Не бе, още малко ми викни. Ще ми казва той Сопол. Още малко ми викни и ще разбереш какъв си. Гаси и наглеца. Ще ми казва Сопол, за това, че го питам как се казва фирмата, която асфалтира. Защото няма да ти кажа. Така ли? О, още днеска ще разбера. Не си никакъв, за да ти давам обяснение, приятел. Така ли? Да. А вие па сте някакъв. Господ съм аз. Господ. Добре. Добре. Окей. Днеска ще си понесете последствията, господи.